Oh my god. Къде ме водиш, Исус? Исус!
Doctor! Който е шефа то? Доле! Който е шефа? Не, само да се освободим. Който е шефа? Ти ми си Диан. Да. Който е шефа? А, не казваш. Който е шефа? Добре, бутам тъй. Не, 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 работи в бара, работи в бара. Кой? Там, дето ме намери. Аха. Знам го. Легни. Шефа. Да. Ало? Шефе, шефе! В една горичка съм. Къде е това? Не знам къде е това. Добре, сега ще пасим екип да се потърси. Добре. Абе, иди там, дай там. Дай на копа! Пичове, как си? Аре, тръгвай. Това ти прибиха тия, бе? То, какво ще го правим? Лежи, бе, бе. Биги, тръгвай, тичи. Аре, бърз. Тя се върна на шест. То, сега съм да го разказвам вече. Аз ще съм си шефът. Пичове. Ако не беха това, имахме такива проблеми. Верно е. Имаха пари доста. Това хотел, на хотел спима. Преди спалат. Това е тема двойна негативна проблема. Ало, шефе. Къде си? Всичко готово ли? Да, къде си ми кажи, олигофрен такъв? Аз съм в това. Бара. Поне ще я паля, я прави пагване. Къде те правиш, бе? Нищо. Как нищо? Чеф, не те бях срещу на брат ти, бе! Ти те, що бърш ти бе? Ачо, брат! Къде е бега, бе? Ти тъпи си, бе! Ей, Мишка! Къде си шбега, бе? Еме, бутай, бе! Еме, бутай! Аз си, бе! Слушайте, бе! Значи има ли лекаря да се правите на маймуни? Разбирате ли? Разбрахте ли се? Майко! Вие имате да вършите работа, а не имате да пиете. А, ясно ли? Ма не беше работата, че я не разбрах. Беше... Утре заминаваме за лунта панан такъв. Утре? Утре! Не, днес ли трябваше? Еми, трябваше. Еба, трябваше. Абе, важно ли съм жив и здрав, хора? Та ще ги гласили. Утре ще да фанеме заедно с бой. А те, кой те забави? Я как ще го... Диен, бе, бро! Диен, те забави как се вижда нещо? Да, бе, бе. Давай, човек. Не искам да го фанят. То ми е забавно, но знаеш какво беше? Утре искам да го фанят. Това бе задачата. Така беше важно за Диен. За Диен? Какво? Той се става, че писат на зона на скъп. Как така? Ще го правим. Ще го правим. Ай, това е.